Здравейте! След толкова години идвам да си седна на моя стол. На ктиторския. Аз съм Борислав Даскалов. Боби Даскалов. Лека му пръст с Ники, бяхме страшни приятели. Една свещичка искам. Да. За здравето на всички кандидати, и като кметове, и като за общински съветници, и за здравето на целия български народ. Ние сме най-големите щастливци, че на нашата територия няма войни, на нашата територия няма проблеми, няма братоубийствени войни. Ние сме богопомазан народ и просто правим всичко възможно да стигнем до положението на другите държави. Хората днеска всеки ден губят деца, майки, бащи, роднини, близки. Нашите хора не осъзнават, изобщо не осъзнават какво означава живота. Аз го осъзнах, когато бях в болницата и когато се борят за живота си. Аз го разбрах, усетих го и никога няма да го забравя.